Здравейте, приятели! В днешното видео ще сготвим две пролетни рецепти. Първата ще е желе с горски плодове, а втората малки бисквитки с маслини. Сега ще започнем с първото десерта от горски плодове, желето. Сега ще започнем с приготвянето. Ето тук трябва първо да сложим желатин, който колкото пише на такива пакетчета трябва да си вземете едно пакетче желатин и отзад трябва да прочетете колко вода му трябва. И когато го оставите малко с вода, ще стане ето такова по-твърдо. Другото ни трябват горски плодове или някакви плодове. Ние сме сложили сок от ябълка и горски плодове. Също така ни трябва гореща вода за желатина. Той трябва да се разтопи. Сега ще разтопим желатина на водна баня. Ето така се прави. Съвсем леко трябва да го бъркаме. И така, докато не стане на вода. Сега желатина вече се е разтопил и ще го изсипем в плодовете. Ето така, съвсем леко трябва да се изсипе желатина. И сега трябва още да се разбърка, докато не стане малко по-воднисто. Ето така трябва да почнем да бъркаме. За да стане, за да можем да го изсипем във формата. Ето така сега изсипваме готовата смес в по-голяма форма, защото тази няма да стигне. Ето така трябва да стане и леко се разбърква вече в самата форма. И сега само остава да го сложим в хладилника. Сега първата ни рецепта стяга в хладилника, а втората сега ще я почнем. Всички продукти, които са в двете рецепти, ще ги правите отдолу в заглавието. Така, за тази рецепта малки соленки с маслини ни трябват. Първо ни трябва жълтък, само жълтък, 2 яйца, сода бикарбонат, чубрица, кокосово масло. Вие ако искате нормално, половин кофичка прясно, половин кофа мляко и също брашно и сол. Това са продуктите. Сега първо в купата слагаме яйцата. Почваме да ги бъркаме. Като станат такива на цвят, ще вземем малко от киселото мляко и в киселото мляко ще сложим сода, за да набъбне. Ето вижте как става. Трябва да вземете и да сложите тук и почвате да бъркате. Трябва да стане ето така и бъркате. Киселото мляко е готово. Сега да го изсипем тук. Ето така. Но ето само да го обера. Сега трябва пак да разбъркаме, за да стане
Так по-кремово жълто. Така, сега взимаме от маслото. Вашето, ако е не кокосово, трябва да се разтопи, но моето е почти разтопено. Така че слагаме 3 лъжици масло. Ето така. И ето толкова, може и 2, ако са големи лъжици. Ето сега пак разбъркваме. Сега слагаме сол. Малко сол. Аз ще ползвам така. Ето. Така. И още една лъжичка. Готово. Сега пак трябва да разбъркаме. И сега ще сложим маслини, за да ето така всичките ще ги сложим вътре, за да може да станат като такива хлебчета. Леко може да ги натрушим също маслините. Ето така и ги разбъркваме. Сега слагаме малко чубрица. Малко чубрица вътре и накрая ще сложим малко и отвън. Още малко може. Така. И накрая ще сложим най-отгоре. Сега слагаме брашно. То е такова и вие можете да използвате бяло или пълнозърнесто. Също става. Ето така, бъркаме и слагаме брашно. Сега трябва само да почнем да месим и то става като смес. Ето. Става ето така, като смес. Ето така, хубаво. Ето, пак продължаваме да месим тестото. Трябва още брашно. И ето така ще стане. Ще напиша все пак рецептата в заглавието. И ето така трябва да се умеси, за да стане плътно. И сега като се умеси, ще ви покажа как трябва да стане на малки питчици, за да може да стане като тези соленки, които искаме да видим. Сега ще ги направим. Ето, гледайте. Взимаме едно и ето така го правим. Ето такива трябва да са горе-долу. Ето ги вече готовите соленки. Сега само трябва да ги намажем и отгоре пак да ги поръсим с чубрица. Ето, ни го с жълтъка и почваме да ги мажем. Гледаме да не стават много жълти, прекалено, ами ето такива. Сега. Слушай още малко те. Ето ги на готовите соленки. Ето всяка една е намазана. Всичко е добро. Сега ще ги пъхнем в фурната. И накрая ще ви покажа финалния резултат на желето и на тези соленки. Ето така са се получили желето и бисквитките. Бисквитките трябва да са безсолни леко. Ето така. А желето трябва да е по-твърдо и ето такова. Ако са ви харесали такива видеа, ще снимаме. Пишете в коментарите дали ви е харесало и чао!